Село Гюргич се намира в полите на широка планина. На запад на 2 км от селото се намира скалист връх, наречен Бабул. Северно от селото са планинските вериги Косера и Калето. На юг е разположен Ошли гръб. Селото е опасено с венец от скали и върхове. Бъчвата, Сокола, Викалеца, Типъц, Дудов камък, Силовит връх, Стоовци. Те са рядко посещавани, обвити в легенди, истории за тайни посещения, непристъпни на пръв поглед, но с прекрасни гледки към предбалкана, Стара планина и Дунавската равнина. За пръв път селото се споменава 1850 година, когато в Раковещия манастир кнез Железко от село Джурджич се подписва за участие в Белоградчишкото въстание. 1921 е открито читалището на селото, а 1937 година са създадени селска и потребителски кооперации с името Бабул. Събора на селото е на 24 май, август месец се провежда събор фолклорен под наслов Среща на три поколения, в който си дават среща родовете от селото. Реката, която минава през селото, се нарича Гюргичка бара. След като се слее с Карачица, вече се нарича Нечинска бара. Гюргич е от малкото села, които имат два язовира, един малък срещу Каменното море и по-голям, който се намира под Балкана и се нарича язовир Гюргич. За живота в едни стари времена може да научите от аудиофайла от книгата на професор Тодор Малинов По пътя на съкровищата. Аудиофайла се казва Нашенецът и се намира в канала Бив Видин в YouTube. Селото е едно съхранено живописно кътче в северозападна България. Всеки, който отиде там, може да се наслади на чистия планински въздух и красива гледка. Може да посети различни забележителности, до които водят множество туристически пътеки, показани на картата. Достигайки до началото на селото, отстрани до малкия язовир може да спрете на импровизиран паркинг и да посетите местността Каците. Пътеката е дълга около 560 метра, трябва да преминете по стената на язовира и като стигнете от другата страна да продължите по поречието на реката, където има множество вирове, водоскоци и водопадчета. Към края на реката отдясно в дола се намира местността Каците. Това са два големи вира, издълбани с времето от водата в червения пясъчник. Те се захранват от отделен поток, който идва от планината. Скалите около село Гюргич са последните от Белоградчишкия масив. От горната страна на пътя, успоредно на Боровия масив, се намира едно каменно море от скали и червени пясъчници. Това е една широка каменна плоча с множество продълговати скали, между които има множество пътечки. Открива се хубава гледка към селото и към язовира, а също и към Боровия масив. Има различна растителност и много къпини. Пътеката е дълга около 300 метра и е лека за изкачване. Може да посетите и връх Стоовци, който се намира източно от село Гюргич. С колата може да отидете до стария път за село Белотинци и след като преминете първия мост, достигайки до втория, да спрете и да продължите пеша вдясно по посока на върха. Пътеката е дълга около 8 км. Самия връх се намира в западния дял на Стара планина. Височината му е 866 метра. По времето на римляните на върха е имало наблюдателница заради стратегическото положение на местността и преминаващия под него римски път.
Легендата разказва как някога на върха имало воденица, имало кладенец, който позволява отглеждане на животни. Коне, кози и стадо от 100 овце, които населявали красивата местност. Всяка сутрин един овчар огласял тишината с меден кавал. Другар му бил черен овен с вити рога. Една сутрин, щом чул кавала, овена се затичал към пастира. От радост така се засилил, че съборил човека в пропастта и той полетял след него. Последвали го и 100 овце. От тогава местността е кръстена 100 овци, а през годините за благозвучие започнали да я наричат 100 овци. Влизайки в селото, след първото малко мостче, може да спрете от дясната страна и да продължите нагоре по селския път около 2 км под ридовете на Косера и Калето се намира един оброчен кръст, запазен с годините, където на времето са се правили оброци за здраве и за дъжд. Пътеката е дълга около 2 км с приятно изкачване. Косера на времето е бил известен с големия масив от бели отелови лозя, от които се е правило отеловото вино. За всичко това може да научите от аудиофайла от книгата на професор Торо Манилов по пътя на съкровищата, възхвала на отеловото вино, който може да намерите в YouTube. Преминавайки през поляните на Косера, може да се изкачите към скалистия масив на Косера и горе на билото да откриете една голяма скална площадка, от която се открива невероятна гледка към долината на селото, към широка планина. Пътят е дълъг около километър и половина и достигайки до скалния масив и изкачвайки се нагоре, където има известна трудност, трябва да се внимава за падащи камъни от разрушаващите се скали. От Косера може да продължите и по селския път, който върви успоредно на планинската верига и да достигнете до съседното село Плешивец. Пътят е дълъг около 5 км, достига до поречието на реката преди селото и до една от чешмите в началото на селото. Преди самия център на село Георгич се намира новопостроения храм Свети Георги, изграден със средства на дарители, който е заменил старата църква, която се намира по-далече и се нуждае от доста голям ремонт. В центъра на селото се намира и паметника на героите, загинали през войните. Историята разказва, че в края на 40-те години, по време на колективизацията, селото е местна база на горянското движение, като на изборите през 1949 година, след забраната на опозицията, са гласували едва 50% от избирателите. В началото на 1951 година в масивите на Държавна сигурност са известни 67 горянски атаци в село Георгич. За историите от онези стари времена може да чуете от аудиофайла от книгата По пътя на съкровищата, който може да намерите в YouTube. В центъра на селото, до реката, се намира и богато изрисуваната сграда на селския казан. Предполага се, че любителите на силния алкохол се сещат какво се произвежда там. От центъра на селото може да се разходите до Селимовата чешма по горски път, като се изкачите над селото до стария селски стадион и там, преминавайки през нивите от слънчоглед и пшеница,
Достигате до чешмата по пътя, която се намира в една горска падина, заградена от всякъде от дървета, и е много прохладно и живописно място. Пътят е много лек и приятен. От центъра на селото, вървейки по посока на горния язовир, преминавате покрай старото селско училище, което е открито 1926 година и е затворено 1964. В момента сградата е закупена и е частна собственост. Зад училището, отгоре на баира, се вижда сградата на старата селска църква. Тя е консервирана за по-нататъчна реконструкция. Църквата е изградена 1936 година и е затворена 1948. Казва се Света Троица и от различни документи се вижда, че свещениците, служили в тази църква, са събирали пари за изграждане на храма Александър Невски в София. Пътят до горния язовир Гюргич от центъра на селото около 3 км. В края на селото при последната къща, вляво може да през мостчето да се отбиете. Там се намира чуйната чешма, откъдето може да се запасите със студена вода. Вървейки нагоре по горския път към язовира, може да се отбиете по пътя в дясно, да изкачите хребета горе към нивите и след това се отправите към местността Цанов мост, която разделя землищата на двете села Гюргич и Средогрив. Преминавайки през нея и продължавайки натам из горите, може да достигнете до село Средогрив. Пътят е дълъг около 6 км и на места има борови гори. В края на пътя се намира язовир Гюргич. Той е изграден на Гюргичка бара, поречието на река Лом. Обема на язовира е 0,438 милиона кубически метра, а залятата му площ е 68 декара. Височината на стената е 22 метра. От язовира се разкрива прекрасна гледка към долината на селото, а също и към заобикалящите го върхове. От язовира, свивайки надясно, може да изкачите връх Бабу. Пътеката е дълга около 2 км. Самата местност около върха е с гористо скалист релеф, намира се на границата на землищата Средогрив и Гюргич. Тя представлява историко-културна ценност поради факта, че формата е пирамидална и в околността има римско селище и римска крепост. По скалите са намерени халки за завързване на лодки. На североизток от крепостта се откриват останки от манастир, а на северозапад римско селище, където личат останките от църква или параклис. Местността не е проучена, като регулизирана е като архитектурно-строителен паметник. Висока 678 метра. Когато достигнете в подножието на върха, може да се отбиете вдясно и покрай фургоните на ловците да продължите нагоре около 800 метра и да достигнете скалното плато, което се намира под върха. То е доста широко, осеяно е с множество изкопи на иманяри и оттам се открива невероятна гледка към Белоградчишкия масив и самата кула на Белоградчик. За всички легенди около местността и самия връх Бабу може да чуете от аудиофайла Крепост връх Бабу,
който се намира в YouTube в канала Бив Видин. В подножието на върха може да се отбиете и наляво, да минете през полянката под него, да влезете в водоочинката, която се намира там, и да намерите стария горски път, който е полуизровен. Той минава отстрани на върха и продължава нагоре. Пътя излиза на височина около 800 метра, което е по-високо от самия връх Бабу. Там има едно скално образование, което се нарича Острия камик, широка полянка, и се открива невероятна гледка към върховете на Широка планина и долината на селото, язовир Гюргич, връх Бабу и цялата околност, Калето, Косера. Гледката е панорамна и е много хубава. От язовир Гюргич може да се разходите и до водосбора на язовира, като продължите по горския път около 2 км и 600-700 метра. Пътя върви отстрани на язовира и продължава покрай реката, която пълни язовира. Накрая достигате до една широка поляна и две долчини, от които идват два големи потока, от които започва реката на язовира. Пътя е сенчест, върви се из прохладна гора, реката се преминава на едно място, има разнообразна растителност и е много лек и приятен за вървене. Това са част от местата, които може да посетите около село Гюргич, част от запазеният северозапад. Линкове за аудиофайловете може да намерите в описанието под видеоклипа.